Здравейте, казвам се Мартин Пълнов и се занимавам с индустриална автоматизация. През август месец в SoftUni стартира курсът C-Essentials, където ще се запознаем с базовите концепции в програмният език C, който е един от най-влиятелните езици в света на програмирането. Ще започнем с това да разберем какво са примитивни типове данни, след това ще си поговорим за условни конструкции и ще продължим с така наречените в програмирането цикли. Като курсът C Essentials е подходящ както за напълно начинаещи, така и за хора, които имат опит в други програмни езици, но искат да разберат как работят компютрите на по-ниско ниво. Заповядайте през август месец в SoftUni на курсът C Essentials.